Това ли е лятото? Говориш с любовта на трети език, нито на своя, нито на нейния. Обикаляш гробищата на далечна страна, непознат са се сгушили. Марши на шоколидите, оградата нападала в тревата. Селски ангел кърпи обущата ти наблизо, но за къде да бързаш? Убиха другите животни от неговия вид, да повишат цената на самотността му. Красиво, по-красиво, още по. Да остаряваме безсмъртни. Път е началото, но дух е краят на думите, които сме. Ш. Тайна корона, която примирено преминава от ръцете на глаголицата върху главата на кирилицата. 3 пръста пред устата ми. Ш. Добър вечер, много се радвам, че сте тук и че се случва това прекрасно събитие, което, както много правилно Елка каза, е усещането, че Марин е сред нас. И това, за което искам да говоря, е истината в поезията на Марин. Звучи тежко като фраза, но не знам защо истината в поезията се смята, че по дефолт съществува, а това не е така. Всеки, който познава Марин, отблизо, както приятели му, които говориха за него, или по-далече, дори без много да общува, много добре усеща колко много целият Марин е в тази книга. Цялата му личност, цялото му същество, цялото му присъствие. Неговите будни сетива и невероятна наблюдателност за детайла и за случващите се малки неща, които обикновено не забелязва погледа. Неговата свръхкритичност към себе си, безпощадна критичност към себе си, от която можем само да се учим, защото твърде малко от нас я имат. Неговите оголени сетива за човешката болка, неговият талант в емпатията, която също е една от най-характерните черти на неговото присъствие. И сега просто накратко ще ви представя какво разбирам, когато използвам тази толкова тежка дума истина за неговите текстове. Първото, как малкото и голямото са всъщност едно. Как само човешкият мащаб нарича малкото малко и голямото голямо. Как много малко неща, много малки неща са много важни. Като например това. Има сбогувания като петно на покривката. Придърпваш чинията върху него, докато другият не е забелязал. Мислиш единствено за това. Това е работата на поезията. В този поглед към света всеки миг е събитие и всеки жест може да бъде символен. Другото, за което вече споменах, е това изключително жестоко вглеждане в себе си, тази безпощадност на критиката, будността спрямо себе си. И това неспестяване на наблюдателно за собствените си грешки и начина, по който ние крием истината от себе си. И като че ли в неговата поезия най-жестоките образи, най-безпощадните изрази той точно за себе си използва. И тази нощ заеквах неудържимо. От устата ми се сипеха еднакви несвързани срички. Искам да живея своя собствен живот. Точно това исках да кажа. После ядох с кришум зад кофата храна, която съм захвърлил дълбоко в кофата и затрупал и забравил. Това стихотворение, което изключително много обичам, защото пак е целият метод на Марин в него, наблюдателността, нежността, безкрайното съчувствие към човека и същевременно надвисналата бездна. Човек ми е друг човек. Онези места, които човекът не достига от себе си. Вече не ги достига или никога не ги е виждал. Човекът търка съсредоточено, нежно и методично
като за първи път и за последен. Това искам да прочета за финал в стихотворението "След дъжд", изтъркулени кеснени и жълъди, издишани фуни и светлина и празнична мъгла, защото тъкмо светлината го обърква. Лятото завърта лъжичката за чай в устата си и очевидно нещо си мисли. Какво си мисли? И още едно много кратко стихотворение, което изключително много обичам. То е точно тия тип стихотворения Омарин, които приличат на дзен прозрения, където наистина блести красотата на неназованото. В нощта, между реката и морето, светят единствено онези въдици, още без улов. И с това искам да завършвам тази прекрасна разходка, която ни събра. Има насловие "Помня този човек", "Помня този човек", но казвам веднага и следващия стих "Раната му като кораб". Нека това остане. Раната му като кораб, като средство да отидем някъде, като средство да видим неща, като оръжие да познаваме света. Благодаря. Аз искам само да кажа, че по време на разходката, това, което лично на мен леко ми полипсва, беше, че не споменахме и за Марин като редактор, тъй като в това отношение той даде много. Той редактираше стихосбирки, малко проза и беше наистина едно вдъхновение на най-младото поколение. Мисля, че това много зареждаше и много му харесваше. Тъй като тук говорим и някакви спомени, мога да кажа как се запознах с него. Скоро преди това той беше публикува една рецензия за един злополучен мой роман и първите думи, които Марин Будаков ми каза, беше: "Вие сте Иван Димитров, чийто роман еди как си унищожих на страниците на Култура". И съм много щастлив, че след това имах щастие да работя с него, всъщност да разбера, че това е плод както на действителността, така и на неговото самоиронично усещане. Остарявам, а искам да прибавя силата на някои пропуснати знамения, пропуснати от скръб и невнимание. Пропуснати. Искам да завършим, можем да завършим, нали? С това, че той не би искал да бъде митологизирана фигура. Той преди всичко, както пише, той е човек. Това е човек, който беше още дълбок човек. Човек, който имаше много смешни навици, много сладки привички, странни вкусове. Човекът, който ме запозна с истинските радости на препечените филийки с томати майонеза, който слушаше БГ радио за ужас на всички вкъщи, докато ми е чини, ексклюзивно докато ми е чини. И също за ужас на всички вкъщи си пускаше и графа редовно в хола. Човек, който прекара цяла година, гледайки под прикритие с мен, колкото и да беше заед, всяка вечер по един епизод. Човек, който въпреки собствената си висота на всяко едно равнище, винаги казваше, че не трябва да се боим от разнообразието. Който обичаше и най-простичките неща и търсеше начин да им се зарадва без претенция. Който винаги си носеше нещо студено за пиене. И най-големия ми страх беше да ми каже да му дам една глътка. Който така и не се научи как се използват стикери в месенджер. Съответно, повечето ми разговори с него започваха с един стикер на Батман, на който пишеше I'm here. Който, когато му отговореше, той не отговаряше, а после просто периодично пускаше по един стикер на Батман. И също много обичаше едни кактуси, които изпращаше за щяло и нещяло. Така че това, с което искам да завършим,
помня този човек, нека го помним като човек, защото по-добър човек няма да има.